Ей, Пеши! Пеши! Ай, играй с тях, давай! Почвай! Бай, Иване! Обади се най-накрая! Слушайте смехо! Папа, леванта! А? Ей, хората като видят клипа ще кажат, че ма, този човек само клипа, жените играят срещу него. Дига си бутилката, ви пък играйте. Чакай, Пепа направо вече. Представяш ли си сега да гледат клипа тез, какви бяха? Как беше на свекръва и как ти викаш тя? Литургията. Да видите, бе си, виж какво става роста. Виж какво става, виж нашата булка, написа. Няма, макар Пепа те няма. Нали това бе, ти па сега обувките. Не мога да снимам, чакай, стой тая, чакай да наближа малко, чакай. Чакай още малко. Хайде, играй вече. О, Пешо, къде е жирафа? Жирафа къде е? Жирафа къде е? Тю да спиш при жирафа. Красен, бягай от къде. Аз си помисля, че се озбухте и аз да снимам пъти за чеките. Бащата, майката и детето. Ей, чакай. Я кажи сега, кой е майката, кой е бащата? Кажи кой е майката, кой е бащата? Кажи е там на мичука. Кой е бащата? Този бащата, майката? Детето къде е? То е жирафа. Я го приспивай. Чакай. Чакай да вземем чашката. Къде? Ей. Айде, на здраве. На здраве. Какво викаш? Не, аз съм със снимал.
на център. На центъра ни как? На центъра, нали там ще ядат хората гроздито. Ей, не де да пипаш там. Първо с народ дава шампанско и всичко хората. Ще вземи шампанско. Дава. Ха-ха-ха! Пешо! Ай, как шампанско. Пешо! Как ще с чашките му, с всичко. Не може с стъклена чаша не. Мавай се жирафа! Нито ще да носиш. Мавай се жирафа! Айде, баба! Охо! Аха! Давай! Какво се разсъдиска? Ке паса? Айде, чачи, майка. Ей, Дръсък. Какво се разсърди? А? Той иска да играе хоро човека. Ей! Аз малко ще вървим да ядем грозди на църквата. Чули бе, Дръсък? А! Какво направил? Защо плачеш? Какво стана? Какво иска причина? Андре, мия, ке паса, обре! За новата година, рибе! Старата година ти може. Лека, ти спаса ли хлеба? Иска сега, той урок иска на теб. Да не ми пръдиш само, да не ми пръдиш тук да ме раздуха. Чуваш ли? Какво са си България? Макри бабата ни е, ай баби. Пешо, баш ще ги убия! Ай, Баш ще се валя, баш ще ги убия! Този път с булка! с булка. Тази година беше с къща, сега като си ходиш с булка. Друга къща! Няма, булка, сега булка чака, Булка! Срещу мене къщата ще я взема аз, друга къща. Ха-ха-ха! Охо! Давай, бабо. Ха-ха-ха! Доведи го тук. Замина ли той? Я кажи ти се, охо-хо! Дай! Не може. Дай на негова, дай на негова. Не може, ще развали клипа. Добре. Гледай. Нека да направи това, После. Да не паднеш, ама, ще паднеш. Няма, аз го Аз държа. там после къде ти да помня. Хо! Почеши коня. Не, той ще Не беше ли той? Моето брат, ти всичко има. Акордиона ще пия с брадата. Къде влизаш, ма, красо? Пепа, остего! Гласи са да излиза с нас! Точно. Тези телефони много таки